Това е тибетска медицина и генетика, която е над 7000 години. И всичко се извършва без аптеки, без медикаменти. Тоест, всеки трябва да стигне до пълната информационна диагностика, до намиране първопричините, като изключително се работи в областта на генетиката, фитотерапията, мануалната терапия, възстановяване на стволовите клетки, очистване и предпазване от всякакви организма, от всякакви, ако щете, радиации, защото радиацията също е нещо, което има проблем за човешкия организъм. По-настоящем даже е доста голям. В смисъл такъв, че съседите ми се трепят с обвинен уран, ама не си мислете, че те са еди къде си, пък не сме еди къде си, по въздуха пристига и тук. Познанията трябва да са по микробиология, физиология, както и квантова физика. Сканира се целият организъм без апарати и препарати. За пълно и точно измерване на всички допустими норми според системата си, която е преди 35 години горе-долу в Европа. Това е система за мерни единици. Като принципно в Кюстендил пристига една, която си измервала захарта. И ми показва даже и документи, че измерила захар 3,5 като стойност. И вика, това е нормално. Как ще ти е нормално 3,5? Захарта трябва да бъде горе-долу около 6 единици. Но в Кюстендил те го измерват. Те им рекла на лабораторията, че 3,5 било нормално. 3,5 си е хипогликемия, т.е. не достига кръвна захар. Т.е. лабораториите правят такива грешки, такива безумни работи, че нито спазват тази си система, която е в целия свят, нито пък уточняват стойностите както трябва. Възстановяването на панкреаса трябва да се направи така, че да е със собствено производство на инсулин, не с външен. Трябва да се възстановяват всички чакри, меридианите, фермента теломераз, симпатиковата и парасимпатиковата система, тя е двоична система, т.е. всички органи си има двоен код, от който единия подава сигнал на мозъка, аджба има нарушение. Идва друг сигнал от мозъка, направи еди какво си. Двоична система, казва се симпатикова и парасимпатикова система. И тя, ако е нарушена, пак става проблеми. Трябва да се възстановяват всички жлези с вътрешна секреция, да се нормализира общата имунна защита, така и тази в генетиката. Също трябва да се обръща внимание и къде живее човек, защото геопатогенната зона също дава проблеми. Тоест, когато има течаща вода от къщи, сгради, хората страдат. Почистване и калциране на всички стави, гръбначен стълб, както и епифизата. В всички документи,
на медицината е записано. Физата работи до 14 годишна възраст, след и няма значение. Така пише, прочетете го. И тя става излишна след 14 годишна възраст по тази логика. На това ги учат. Епифизата е, както викат немците, граулайтера, т.е. главния, който дава тонус на всички жлези с вътрешна секреция, въобще на целия организъм. Възстановяват се всички органи до нормална дейност, кръвни и всички други показатели. Болести по рождение на практика почти няма. Ще кажа за едно само. Атеросклерозата, това е съвсем друго нещо, от което страда абсолютно всеки, който е порасъл над 33 години. Трябва да примахваме и стресовия фактор, от който цяла верига тръгва. Стреса, ако не си го примахнал, сърцето почва да се прави проблеми, оттам кръвното игра нагоре-надолу, оттам захарта се качва отгоре-надолу, цяла поредица. А стрес всеки има, без значение дали е малък или голям. Не уважавам измерването с апаратури, неточни мнения, неправилни диагнози, както и за всеки случай да се гълтат наркотици от аптека. Диагностиката и възстановяването на човешкия организъм може да се извършва от инженери-генетици. Не от случайни, които отишли, научили една читанка с кое хапче какво да действат. Това е пълната глупост. Но да почнем от начало, защото всички работи са свързани с началото. Ние сме много такива така. Както казах, епифизата е най-главният фактор в човешкия организъм. И ще я кажа. Значи, епифизата се намира тук, на това място, на два цуна. Цун, това е сгъвката на пръста. На два цуна се намира навътре. И това представлява епифизата, което на практика е разделена на две. Това е душата, а това е ДНТ. Фермента ДНТ. Фермента ДНТ, още му казват смъртоносния фактор. Така че, както е важна едната половина, така е важна и другата половина. Губиш ли ги, губиш живота си.